Едното е, ЦСКА изпуснало Лудогорец, обаче игра атакуващо, различно, вдъхновено, хубаво. Другите ти казват, ама те по Лудогорец играха с 20% от своите възможности, ЦСКА пак не можа да ги бие. Изтърва си шанса да излезе втори. Всички неща са положителното или отрицателното за ЦСКА отделява според теб? За мен, за вярно, за мен 20% вече е прекалено малко. Малко почваме се прехласваме от Лудогорец понякога повече отколкото те така струват. 20% за мен е малко... Само ще ти припомня, да, че когато Лудогорец би Левски с 1-0 на Герена, 1-0 ме беше, нали, последния път. Да, и аз тая се върна на тази тема. Ти каза, че тогава много слабо играли Лудогорец. Много слабо, да. Че играли сме повече от 40-50% така от възможно. И аз ти и тогава скочиха Борето и Тонислав. Защо ти така? Тогава се скарахме страшно много. Добре. Еми ето сега, алко твърда същото сега. Колко? Аз казвам 30%. Максимум. 30%. Добре. Така, тогава като... бяхте недоволни, вие обаче сега, виж. Не, виж сега, плюс това не забравяйте, че тогава те още не бяха, не искам да се караме. Не искам да се караме, моля ви. Те се бореха стават шампиони. Те се бореха, все още не бяха станали. Те да... знаеха, че станат, значи, но не бяха станали. Катарин беше, да. Години наред вече, когато Лудогорец играе срещу ЦСКА, той се бори за много повече неща от един обикновен футболен матч. Така че това са факти, които не могат да се пренебрегват. И аз така бих казал, че пак ЦСКА играва на 50% от възможностите. Има може, още накъде... аз не познавам толкова добре. Аз познавайки ги, смея добре, да твърда, сигурно, че... Сигурно. Да. Така че няма как да съпоставяме двата мача. Този никой не искаме, Ники, понеже тогава стана наистина да разправи. Да, за друг. А ти говориш за финал. И това дали с подобна игра, така е, с подобна игра. Тогава говорихме, че Локомотив си излезе с мисъл по така. Дай за това мач, май го Локомотив сега. Тебе, защото сравняваха, че вчера чух, ей, що не взехме бай, ставен тук по-рано. Значи, да, Лудогорец играе много по-открито в сравнение с Локо Пловдив. Естествено, Лудогорец играе смело, не се притеснява, дори да му поведат в резултата. Да, не е боре, да там е на живот и смърт да не загубят първенството матч. А, да не загубят първенството матч. А, за това може. Ми, аз, сега, аз това, което гледах, че... Лудогорец играха много спокойно и много лежерно. Нито имаше ритане, нито и от едната и от другата страна. Има и предвид, че Лудогорец е доста по-привикна отбор на мачове, които са срещу такива съперници, които са открити срещу тебе. Най-малкото те играят едни 7-8 мача годишно в Европа, да, където не са срещу затворени съперници. За ЦСКА мачовете са 3-4. Лудогорец страшно много харесват такива мачове. Те обичат открит футбол. И пак получи се хубав матч, нали така? Красив, според мен е лично, с добри отигравания, технични. В последните няколко, които не само резултатите, че завършваха 0-0 4 пъти поред, е страшно много. Тук, айде, едно, че имаше размяна на голове, второ, имаше много положение, имаше и, ако ще е спорни положения, които ще видим след малко. Да. Но при ЦСКА вече нямаше и с нощи го коментирах. Пуснахме лафа, че... че явно Владо Стоянов е вечерял с градите, нали, преди матча. За Алисол нещо сега, да кажеш? На три гради няма какво повече. Не, за Алисол нещо да кажеш. Кажи, някой от критиците... Вече не мога какво да прави в ЦСКА. Критиците, не, някой нещо да каже за Алисол. На... Да. Ага. Каза, че вече той свършил. Ти каза, че е свършил за ЦСКА. Така. Казах какво се очаква, как ще бъде прият от тук на сетне. Значи, аз съм, може би, най-големият защитник на Али Сол. Направих си няколко видео влога на тема, че той е продължава за тия две години да е най-голям нападател. И аз съм против тази критика, която се изля срещу него. Аз и ти казвам, че ти си го критикувал. Значи беше скептичен, да, че неговото бъдеще в ЦСКА е приключило. Аз продължавам да съм скептичен, защото от този матч едва ли ще бъде прият, защото факт е, че да, той вкара гол всичко. Въпреки това, така публиката малко, значи в други ситуации, публиката, момента, така малко... щеше да много по-бурно да изрази подкрепата си за този гол и така нататък. Хубаво, и така. Правя ли в конкретния той случай, просто публиката игра много добре. Направи две гради и то си ги изработи хубаво ситуации. Правилно ли усетих по едно време, че гръмнаха бусато публиката за едно грешно подаде? Изчисти една щопката грешно. Да, имаше едно много грешно изчистване. Той бусато го пише бегал, според мен. По принцип беше доста колеблив. Просто не мога да си представя, че феновете на ЦСКА са грабнали двама души, които са много добри футболисти и вратара с рекорда с ухо мрежа. Защото един е не бил фърнал дуспа, а другия па изпустал дуспа. Не. Бусато създаде, играеше много силно защитата пред него. Колко направиха, колко мача, Веники? Не мога направиха без гол. Той е вратара, направил 30%.
заравяне с 10 мача. Не, защита града, защото не е спаси от дуспа. Но зали са 8 категоричен, че има... не е за това, за цялостно творчество. Има какво да даде. Гледайте допълнително видео съдържание от предварията онлайн само на сайта maxsport.life.